И даме и господа, следва среща с българско представителство. Симпатизираме с пълни сили. Рангел Георгиев е това. Пловдивчанин. Цялата публика му симпатизира. Това е среща за трето място. Нека да видим какво ще се случи. Рангел прилага захват на лявата ръка, докато неговия противник прилага също захват на Рангел. Горе-долу е равностойно. Треньорите му дават тактика. Рангел е бръкнал под едната мишница. Сега, ако успее да скопче ръцете си, ще има доста сериозно преимущество. Не успя, но продължава да се бори. Почна да успокоява леко борбата. След силно напрежение, добрите борци успокояват борбата, нормализират дишането си и продължават. Това не се усеща от повечето хора и противника понякога, но това е много важно тактическо действие. Не може човек да се бори на спринт 4 минути. Пробайте, ако не ми вярвате, да бягате спринт 4 минути. Ще бягате спринт една минута максимум. Оттам нататък сериозно ще забавите. Борбата също е така. Бяга се малко на спринт, т.е. напъва се човек. След това намаля темпото, пак вдига темпото. Резултата е 1-0 и почивка. 1-0. Но това не е края. Има още 2 минути, в които спокойно могат да се вземат много точки. Двамата изглеждат уморени, но казахстанския борец изглежда по-изморен. Сяда на стола, не може да седи прав, докато българския борец се движи прав. Нека да видим. Трудно стана от стола казахстанския борец. Дано да е изморен достатъчно. Българин изглежда надъхан. Рангел Даяров. Рангел Даяров. Пловдивчанинът. Той си от дома. Нека да видим дали максимата ще се окаже валидна за него. Че вкъщи и стените помагат. Давай, Рангеле. Той е по-активен, но съдите го дават пасивен. Може би има кръв по врата или нещо. Избърсана е кръвта по врата на Рангел и битката продължава. Остава още една минута до края. Една точка, едно избутване или една пасивност. И ако той вземе точка, побеждава. Нека да видим какво ще се случи. Дали ще удържат, дали ще има сили. Да, дават казахстанския борец пасивен. Още една пасивност. Още една пасивност ни трябва. И за българския борец ще има точка. Давай, Рангеле. Можеш. Много е тежко в тези моменти. Отстрани изглежда различно. Кръв тече по врата на Рангел, но той не се предава. Той не се предава.
другия борец го е сковал, не му дава много да се движи. Много е тежко в тези моменти. Дали ще успее Рангел, дали ще успее? 5 секунди. Давай, Рангеле! Човек трябва да се бори до последната секунда, но за съжаление, тук му бяха силите, кръв тече от него. Едва му се държи на краката си. Поздравления за хората, за желанието за победа. Финал категория 70 кг дивизия е Георги Христов, Франция и Плюк, Украина. Финалът в първа и втора плейс Георги Христов, Франция, Михайло Иликюк, Украина. H дивизион E 70 кг ръгби. Следва друга среща с българско представителство. За Франция. Но за Франция. Това е българин, който живее във Франция. Съдя също така, още се бори за Франция. Но все пак той си остава българин и ние ще му симпатизираме. Това е Георги Христов на Бети Пих. И това е финал в категория до 70 кг във възрастова група Е. Да, е, Георги, с теб сме. Вижда спокоен. Сега борбата е равностойна. Има едно предупреждение в сметката на Христов, но това все още нищо не значи. Христов беше привлъчен захват, но не беше толкова плътен и стабилен и реши да не рискува. Друго техническо действие. Това беше добро предърпване на главата. В момента главата на противника е под него. По този начин противника му е по-пресвит и по-трудно диша. Но има си начини за измъкване от там. Противника му е пасивен. Предупреждават го устно. Предупрежденията биват две. Устно и официално. Първото устно, следващото официално. Така, първата част завършва 1-0. В сметката на Христов. Това е добре. Да видим какво ще се случи. Давай, Георгий, ние сме с теб. И започва втората част. Хареса ми как бута противника. След това, когато противника се натисне на него, той го дърпа. Това се нарича да използваш силата, енергията. Прекрасно лашкане. Видяхте как... Добре, видяхте как изсвърча. След това опита да направи хватка. Нашия борец го задържа.
във въздуха и след това го пусне. В такива случаи няма проба, когато успееш да го задържиш във въздуха. И резултатът е 3 на 0. Да имат готовност след приключване на финалната среща в категория 70 кг, 78 кг, трето, пето място. Саш, това е един достатъчен резултат за победа, но да видим какво е намислил Георги. Дали да иска да покаже още хватки или ще реши да запази резултата. Както вижда, ръката му е привързана, но той се бори. Право, прекрасно лашкане още веднъж. Много добре използва натиска на неговия противник. Правяки това лашкане, противника, докато се изправи, той се изморява. И при някои такива лашкане, добре направени, и противник може доста да се измори. Браво, чудесно. Ето, виждате как почва да залита все повече и все повече. Умората не делява. Браво на Георги. Изглежда доста подготвен. Не дава захвати. За пореден път събаря противника на колене. Но противник, браво. И прилага хватката. Въртени под ръка. Не успява. Но с нея той се измъква. Сега. Не. Сега даде две точки. Неговия противник също приложи тази хватка. Получи се контрахватка на контрахватката. И беше много интересно. Техническо действие след друго техническо действие. Красиво. Поздравление за борбата и на двамата. Но, Георги, трябва да стискаш една точка достатъчна за победа. Просто не трябва да даваш. Не давай захват, според мен. Ти си знаеш. Браво! Драги зрители, отстрани винаги изглежда много по-лесно. И съвети не! И съвети... Съвети лесно се дават, но аз като професионален спортист, да, той се отпусна, загуби среща в последните секунди. Това иска да ви кажа, че отстрани изглежда лесно. И някой би казал, как можа, но умората е голяма, напрежението е голямо при цялата зала. Умората от целия ден и се получават такива неща. Достойно се избори българин с френски паспорт. Поздравления, поздравления. Адмирация. Много е тъжно, когато човек последните години загуби среща. Но... Щом е във времето, победата си е победа. И следва още една българска среща. Още един пловдивчанин. Иван Рангелов, също американеца. Абас Мухамади Иран. Брофист. Айде, Иванка. Ти си. Това е среща до 78 кг за трето място. Нашия борец е активен. Бърви напред, другия отстъпва. Очаквам след няколко секунди да американецът да получи повечето първо устно предупреждение. Вече го получи. Ето и официалното предупреждение следва. Първото предупреждение официално е дадено при още едно. Българин ще получи точка. Ето. Така, две точки. Още и две за българина. Но какво става? Дадаха опит за американеца. Но този опит изглеждаше доста някак си, сякаш иска да избяга от ситуацията. Доста борци хитруват така и от съдията зависи дали ще усетят тази хитрена. Той вече до такава степен притиснат, че ще даде точка така или иначе и имитира опит. Но провървяло на американеца. Изхитрува. Това е спорта, понякога човек трябва да е съобразителен.
дават го пак пасивен. И вече точка в актива на българина Иван Рангелов. Точно така. Някога се случва. Оп, опа, браво! И това беше раменно хвърляне. Раменно хвърляне. И неговият противник е в критична ситуация. Иван Рангелов има 30 секунди до края на първата част, където може да го тушира. И вече според мен туш и стадията е готова за душ. И туш! Браво! Медалите бронз пролета тя. Иван Ангелов. Поздравления! Високо вдигната ръка на българина и усмивки по лицата на всички българи тук в залата. И това е първи медал в актива на българския отбор. Трето място. Поздравяване от двукратния световен шампион на Америка Крис Браун, който на 60 години и вчера, днеска не успя да вземе своя трети медал. Но българина успя. Поздравление. Тази вечер може спокойно да празнува. И в момента наблюдаваме срещата между Иран, между Америка и Иран. Както ви казах по-рано, който е първият борец в общение чрез червено трико, а втория със синьо. В случай е Иран, също Америка, също е Иран. Американец се води, защото последен не е взел точка. Такъв е правилник, който вземе последен точка. Той печели срещата при точки 1 на 1 или при точки 3 на 3, но са взети по равно количество точки. Тоест, ако един състезател е взел 3 пъти по 1 и другия 3 пъти по 1, който е взел последен точка. Но един състезател е взел веднъж 2 точки, после 1, а другия 3 пъти по 1, победител е този с по-голяма стойност точки, когато са равни. Това са двете правила. При равенство на точките. Се вече зад него. За да се дадат точки в този случай, да, трябва да се докосне коляно или лакът. Той седеше на доста тежка опора, имайки се предвид тежестта на противника върху него. Но когато времето е малко, човек може да се позволи да хвърли сили да ни дава точка в тази критична ситуация. Но американецът взе, така че резултатът е 5 на 1 и мисля, че американец спокойно ще надви. Нищо не се знае. Може да му се приложи хватка за туш, но като гледам силите на иранеца се намалели, както им морала. Коментирам само тук съм по цялата. Трябва да пишем някой да и победа за американския борец. Мое. Да бъдат готови за награждаване категории 62, 70
и 78 кг. 70 кг. Русия, Цвегош, Казахстан, Уси, Франция, Христов, Украина или Бюк. Но преди това ще бъдат 62 кг. И финална среща до 78 кг космически стил в възрастова група е Румъния срещу Украина. И борба на зоната на по ръба на зоната, но няма точка. Много интересно. Много хладнокръвна страна на украинеца. Бори си там със спокойствие. Има борци, които са освоили технически действия в края на типиха и в последния момент маневрират противника си и по този начин те взимат точка. Първоначално с гръб, а след това се завъртат. Но да видим. И ето сега, той пробва да избута, но доста внимателно да не бъде завъртян. И на него главата му е привързана явно и той е получил аркада. Но въпреки аркада си, той се бори. Адмирация, адмирация за тези господа. Бъде Иван, аз почвам съмнявам, че разбирам от съдейството. Не никак отбори, къде е бъде отбитен точка на чето. Това е категория Е до 60 години. Тези хора са в рамките на от 55 до 60 години и се борят. Съгласен ли си да се борят или не? Телевизията на да. Румъния се вложи с 1-0. Остават около 10 секунди. Даден е за пасивен. При още една пасивност ще получи украинеца точка, но това ще стане най-вероятно във втората част. И така, време за пауза и за преосмислене на действията. Румъния е бил веднъж пасивен. Според мен украинеца ще пробва да го направи още път пасивен. И по този начин да спечели точка. Както казах по-рано, пасивността се изразява в това, когато един състезател отстъпва назад или когато един състезател се наведе и забие чело в гърдите на другия. По този начин го блокира. Това е класическата борба. В момента се борят класическа борба от кръста нагоре, а след няколко дни ще бъде и свободната. Затова шампионатите са два, класическа и свободна. Четвъртък почва свободната, а до четвъртък ще гледаме класическа. Румънеца почва доста активно. Не е съгласен да даде активността в ръцете на украинеца, защото даде ли я, той ще загуби точка, но сега за малко да се получи техническо действие. Поздравления за тези хора. Как се борят, не спират на тази възраст. Пак оглавник. Навежда му врата. По този начин спира дишането. Но това е... Затова на борците вратовете си е яки, защото много често изпада с тежки ситуации. И ако не му е як на човек врата, ще бъде скършен. Това е характерно за нашия спорт. Силни вратове. Но като цяло са силни. Вижте какви усилия. Иска си крака и кръст, и ръце, и гръб, и врат. Няма мускулна група, която да не участва. Но сега да видим какво ще стане на... На края на зоната да видим какво ще стане. Има една минута дадена, е точка за активност на украинския борец. И в този случай той побеждава. Румънеца осъзнава това и има 50 секунди да върне резултата в своя полза, както беше началото на срещата. Много тежко взима да става към края на срещата.
30 секунди. Вече за двамата борци е изключително тежко. Краката им са вече спанати, умората е голяма. Но ето, красота, красота, поздравления, аз също ще пляскам. Браво, това беше едно красиво хвърляне през гърди. То се получи, когато румънския борец се опита да избута украинския. Той използва неговата сила на натиск и чрез нея, влизайки под него, под противника си го хвърли. 5-0 за украинеца. 10 секунди крещат неговите привърженици. Но поздравление за румънеца. Той не се предава до последно. Това е мъжество. Браво, браво на тези господа. Браво. Браво, крещат от публиката. Молодец. Следва награждаване в категория 62 кг. И следват награждаванията.